Здравейте, зрители на канала! Не сме се виждали от доста отдавна. За тези от вас, които са нови, аз се казвам Георги Маденов, снимам видеа за YouTube на автомобилна тематика, като се опитвам да разгледам различни аспекти от автомобилния така живот български, правя различни експерименти и така нататък. Днес сме се събрали с вас, за да обсъдим една доста така интересна тема. Тази година започваме един така нов проект, нещо по-различно от което сте свикнали в YouTube. Следващите няколко епизода ще са свързани с вноса на коли от Америка и за това заслужава ли си или си имаме достатъчно европейски боклуци за внасяне. Ще погледнем на темата с очите на човек, който се занимава с този бизнес и съответно се намираме сега в Пловдив, в офиса точно на такъв човек, но за това малко по-късно. Така, това видео няма да е реклама, въпреки че сме, както казах, вече знаете къде сме. В определен период всички български ютубъри, кой по-голям, кой по-малък, започнаха да промотират колите от САЩ като някаква панацея. Всеки се хванал с всеки, давай да ни обясняват как в това няма рискове и всичко ще е тип-топ. Днешното видео ще бъде повече така, ще си говорим, ще ви разказвам някакви неща, които аз смятам, нали, моята гледна точка. Няма да е, нали, толкова интересно от към кадри, но смятам, ще бъде достатъчно интересно от към диалог. Вземете си нещо за хапване, за пиване и ще прекараме следващите 20-30 минути с вас заедно. Каза да ви въведа в темата и да усетите моя настрой към цялата тая работа. По статистика в България има регистрирани около 4 милиона превозни средства. Това включва коли, камиони и така нататък. Автомобили от тях са 3 милиона. Имаме активно население около 6 милиона, което означава, че реално всеки втори притежава автомобил, което е супер, защото автомобилът ти дава свобода, нали, повдига ти самочувствието в обществото. Но замислили сте какъв е процента на стари автомобили и колко всъщност стари са тези автомобили? Коли от до 5 години, да речем, от 0 до 5 години са 190 хиляди. 3 милиона коли и нови са само 190 хиляди. Така получаваме огромно количество стари автомобили по сравнение с новите, но това е нормално, защото сега на всеки му е ясно, че всяка купена кола започна веднага да устарява и не може всички да караме последен модел автомобили. Нали, никъде по света не е така. Но колко стари са всъщност старите автомобили? Според вас, гледайки това видео, нали, всеки един може би си има така нещо на ум. Според вас, кой е най-разпространеният диапазон от автомобили? Кои автомобили се карат най-много? От 5 до 10 години, може би, може да си помислите, че е най-разпространеното, но всъщност не е, защото от 5 до 10 години са 300 000 коли. Значи ние ги смятаме така. От 0 до 5 са нови, от 5 до 10 сравнително нови и вече от 10 години нататък колата се смята за стара кола, пък да не говорим за тези, които са от 20 години нататък. А колко са колите, които са над 20 години, т.е. това са най-старите автомобили. И по същата статистика, тези автомобили са 2 милиона, което е от една страна дори малко плашещо, защото ние имаме 3 милиона автомобили по нашите пътища и от тях над 2 милиона са над 20 годишни. Да, това, че една кола е минала 20-така, нали, не я прави лоша, то и аз съм минал 20-така доста отдавна, но все още се чувствам добре. Нали, проблема при старите коли е, когато липсва поддръжка, нали, тогава те стават опасни. Другия проблем е, че не отговарят на евростандартите за емисии. А на база на тези емисии тази година, даже за първи път в София въведоха забрана за движение в центъра на замърсяващи стари автомобили. Как в държава, която две трети от автомобилите, нали, ти са над 20 годишни, може да въвеждаш такива забрани? Лично за мен е, нали, леко така. Както и да е, планират да разширяват обаче до година тая зона, планират да включват други градове в тая инициатива и идва въпроса за кого са, нали, тия по-добри условия. Да, новата иновативна иновация, нали, електрическия автомобил, те са само 11 000. В мащабите на нашата страна, ето това вече е капка в морето. В новините наскоро, някакъв така видимо много, нали, разбираш човек, говореше за това, че за година се внасят от 300 до 400 хиляди автомобила. По всичките автокъщи можеше да ги видите наредени, започвайки от Дупница, Горубляне, Пловдив и така нататък. И, нали, той предлага
явно не е само той, те са някакъв там, може би, комитет, но за да се намали, нали, вноса на толкова стари коли, да се въведе допълнителна такса от 500 лева на кола, която да отива в фонд за подпомагане на закупуване на електрички. Значи, според мен лично този човек е същински Робин Худ. Да, на всеки му е пределно ясно, че таксата няма да я плати търговеца, а ще я плати крайния клиент и цената на стария автомобил ще поскъпне, за да може някой с повече пари да си вземе и субсидия, от държавата и да си кара новата електричка. Не, се получава малко, че е такъв обратен Робин Худ, защото взима от бедните и дава на богатите. И съвсем нова информация, която наскоро изникна, че планират евентуално да въведат, т.е. не да въведат, а да увеличат данъка на старите автомобили. Както вече споменах, нали, те са, старите автомобили са 350 000 автомобила годишно, които се внасят. От една страна, да, това е нормално, защото ние като по-малко братче носим дрехите реално на по-големия брат и да, и ние след това ги предаваме още по-наисток на още по-малките братя, така е навсякъде, навсякъде в света и, нали, не може да претендираме в момента за някаква друга позиция в нашата държава. Там, където икономиката е по-развита, хората често обновяват предметите на бита си и пазарната икономика трябва да има растеж винаги. Съответно се продава и купува, нали, повече ново, освен това. Пазарните инструменти за закупуването на нещо ново са много по-развити. Старото, но все още функциониращо, се дисоцира към места, където предизвиква, да речем, нали, така, да го наречем, по-голям интерес. По този принцип старите коли пристигат включително и у нас. Включително казвам, защото не само България е потребител на старите немски автомобили, там италианските, фенски и така нататък. В Европа също има търгове, като в Америка, където се продават стари автомобили. Само че те не са достъпни за обикновените хора. Може би знаете, може би не, в някои страни, за да предадеш старата си кола за рециклиране, трябва ти да платиш. И, примерно, да речем, трябва да платиш 500 евро, за да разкараш старата си таратайка. И по-лесно е дадеш, нали, да я дадеш на някой или за без пари, или пък още по-добрия случай, някой да ти плати едни 200-300 евро. Нали, съгласете си, че е по-добре, отколкото ти да си назад с 500. И така се появяват на тези търгове и такива, нали, коли, които, да речем, от наша, нали, нашия търговец от там я купува за някакво минимално, примерно 200 евро, а наистина такива цени има, там 200, 300, там до 500 евро, има такива цени, аз съм ги виждал. Търговецът съответно трябва да плати там документи на този търг, нали, такса на търга, такса оформяне на документи и така нататък, това са тези 100-200 евро. Плаща се сетва транспорт до България, който, да речем, е примерно 500 евро. И съответно вече колата, като му е тук, търговецът трябва да си сложи поне още 1000 лева, нали, отгоре, защото плаща наем, плаща осигуровки. И на този принцип може да получим примерно едно BMW 320 2001 година, но внос за 3000 лева, а реално тая кола, както казах по-рано, просто е предадена или за без пари от предишния и собственик, нали, там в чужбина, или той е продал за нещо труда на там 200 евро, а от нашия търговец е закупена за същите тия там 300, 400, айде 500 евро, да рече. Но видеото е за автомобилите от Америка, нали, малко сякаш се отплесваме от темата, но ще стигнем и до там, защото трябва да вкараме и малко предистория. Докато проучвах въпроса с стария, нали, така, нов нос, ми попадна една статия и от фейспалма, който получих, нали, за малко и сътресение да получа, защото в статията пишеше незатихващата любов на българина към дизела. Лично мое мнение, сега вие може би ще ме опровергаете в това, но аз смятам следното. Аз смятам, че българина не обича дизела, а българина купува това, което му се предлага. Обяснявам. Ние на пазара имаме коли, да речем, примерно имаме бензинова кола, която, да речем, струва 10 000 лева. Една. И предложени, примерно, още 5. Имаме една бензинова за 10 000 и още 5 дизелови коли, които са 4, 5, 6 000 лева. Значи, вероятността да склониш към по-евтината кола, може би тя ще бъде с повече екстри или ще бъде с по-голямо
оборудване, дори да си търсил бензинка, вече си кажеш, тая като цяло е по-хубава и по-евтина, ще взема нея. Имаш избор сред бензиновите коли повече. Последните години, ако следите пазара на бензиновите коли, те намаляват и се покачват значително в цената спрямо дизелите. С дизели е пълно не защото толкова ги обичаме, а защото това се кара масово в Европа и защото преобладават на пазара и държат по-ниски цени. Включително и заради затягането на економите, които забраняват движението на по-стари дизели в някои европейски градове. И съответно същите тия автомобили се пренасочват към места, където такива ограничения няма. Сложно е да си го представите, но постарайте се да си представите, че утре влезе закон, който казва, че с дизел преди 2010 година не можеш да влезеш в нито един български град. Какво ще се случи с цената на такива автомобили? Ими, такава кола просто няма продаване у нас. И със сигурност ще заминат на безцена към, примерно, Молдова, Украина и така нататък. Съответно, бензиновите коли пък ще си дигнат цената. Точно горе-долу това се случва и това ние наблюдаваме последните години, наблюдавайки пазара на стари автомобили в България. Нали, със същия успех, автора на статията, дето казваше, че българите обичат дизела, можеше да напише незатихващата любов на българина към 20 годишни коли. Нали, което е абсурдно да правиш такива, да пишеш такива неща по статии, защото българина е нормален човек. Българина е като всеки нормален човек и иска да вземе максималното за парите си. Друг фактор, нали, е промяната в бензиновите двигатели към директно впръскване, защото, нека бъдем честни, защото е бензинова кола, ако няма газ. От тук идва също така спада в търсенето на бензинови автомобили, говорейки, нали, за по-новите автомобили, защото е по-сложно и по-скъпо да се направи газовата инсталация. Специално, нали, за човека, който гледа сега и е татуиран с фрази от типа бензин само резачка и косачка, според мен тия хора са любители на дизела по принуда. И при други обстоятелства, нали, щяха да пеят съвсем друга песен, но малко или много всеки си оправдава избора по свой начин. Не, че няма добри дизелови двигатели. Просто според мен не любовта към дизела е нещото, което напълни нашия пазар с стари дизели, а обстоятелствата. Нека да си дойдем вече на темата за Америка. Първо трябва да разбираме, че американският пазар е един от най-големите пазари в света. В миналото на първо място, сега вече постепенно, нали, може би и даже изместен от страни като Китай и Индия, но все още американският пазар си е весом фактор. Америка има дълга автомобилна история с много сформирани течения и все още задава трендове в автомобилния живот, да го наречем. Америка като страна е построена за да имаш автомобил и ако нямаш такъв, не винаги ще ти е достатъчно, нали, ще ти е толкова удобно. Точно заради това са толкова разпространени там автомобилите и толкова силен там пазара. Нали, всякакъв вид различен обществен транспорт не е чак толкова развит. Затова, ако искаш да си пълноценен в Америка, ти трябва автомобил. Реално, много прилича на положението у нас. В това, че няма много развит транспорт и че ти трябва кола, но до тук сме с приликите, поне според мен. Толкова голям пазар трябва постоянно да се захранва с нови автомобили, за което съответно там има всички условия. Покупката на автомобил или по-скоро лизинга, има много по-изгодни условия в Америка и като цяло кредитирането и отношението на хората към кредитите в Америка е различно. Автопарка постоянно се обновява, но това генерира и много коли втора употреба. Също така различните там природни бедствия генерират, нали, много така коли втора ръка, наводнения там и така нататък, всякакъв тип катаклизми, които пълнят паркингите на различни търгове, като примерно Копарт, който е най-известният американски търг. Значи, повредените автомобили се изплащат от застрахователите и в последствие се продават, нали, на същите тия търгове. И не е задължително щетата, нали, да е ураган, може да е там и с удар и така нататък, но, нали, принципът е такъв, че застрахователя е изплатил автомобила,
се опитва да си върне една част от парите, като го продава на търг. Като голям пазар, нали, Америка може да диктува, защото сега си говорим за американския пазар като цяло, нали? Америка може да диктува и налага свои правила. Много от автомобилните компании правят специални модификации или напълно различни модели, за да угодят на вкуса на потребителите там. Това не е само за Америка, същото се отнася и за Китай, и за Южна Америка, и за Русия. Ако даден модел е предвиден за разпространение само в определена част на света, нали, трябва да си даваме сметка, че употребата му в друга част на света може да е свързана с неочаквани трудности, като намирането на части, обслужване и така нататък. Има нещо, което много хора може би не знаят, но има модели, които са привидно еднакви, но в угода на определени пазари са направени с по-дълга или с по-къса база. Това нещо изключително може да се види на китайския пазар, където, примерно, китайците са големи любители на лонг версии и може да видим дори в Китай да срещнем дори Шкода Октавия лонг, която е с няколко сантиметра по-дълга от обичайния модел. Това удължаване на автомобила обаче там с там, не знам, 3, 4, 5, там 10 сантиметра, то реално може дори да не бие на очи. Но със сигурност, като тръгнеш да си търсиш панели по нашите европейски морги, ще установиш, че единственият вариант да си вземеш, да си внесеш, примерно, калника е оттам, откъдето си внесъл колата. Защото, естествено, по нашите морги се предлагат само европейски модели автомобили и части от европейски модели. Значи трябва да ти специализирана морга или за американски, или за китайски автомобили, нали, ако си внесъл кола. Просто смяна реално на броня или на калник може да отнеме месеци, нали, само докато ти дойде необходимата част. Ще кажете, че днешно време, нали, всичко може да доставиш от всякъде, но това е свързано с време и с пари. Трябва това да става ясно на всеки един човек, който се замисля за внос на кола от друга част на света. Общо взето, да разбирате като цяло моето така настроение към темата на внос на автомобили от Америка. Има и плюсове, има и минуси, нали, ако не е станало ясно, аз съм по-скоро негативен към цялата тази идея, но нека да ги обсъдим, кои са плюсовете и кои са минусите, поне според мен. Предлагам да започнем с плюсовете. Плюсовете, които, нали, според мен може да получим, това е, че има в Америка, нали, различни модели от нашите представени тук. И колите, нали, не са, ако си внесеш такава кола, нали, тя няма да е масова у нас, ти ще можеш да изпъкнеш на пътя. Билото някакъв стар там мъсълкар или някакъв по-голям пикап, той ще бъде достатъчно уникален. Друг плюс е наличието на бензинови двигатели и големи бензинови двигатели. Да, и в Америка има и дизелови коли, но са много по-разпространени, именно бензиновите. Също така някои от сравнително свежите автомобили, които се предлагат на американския пазар, използват по-стари технологии, които позволяват слагането на обикновена газова уредба. Друг плюс, цените значително по-ниски, но пък това е малко относително, защото имаме скъпа доставка до България. Все пак ние сме на колко там 8-10 хиляди километра през океана. Километрите или милите най-вероятно също ще са реални, въпреки че и там има много измами, за тях също ще поговорим след малко. Но вероятността да са въртяни километрите наистина е минимална. В случая милите. Минусите, които за мен са огромни и са съпътствани с не по-малки рискове. Колите, които се купуват и внасят, са в по-голямата си част от Copart. А това са коли с повреди. По-големи или по-малки. И нямаш възможността да прегледаш колата и да я заплатиш реално само по снимки и описание. Тоест, има, да, някакви допълнителни проверки и така нататък, но пак като цяло ти колата си я виждал само на снимка. Има и в Америка достатъчно измамници, които се занимават само с напудряне и препродаване на колите на търгове, което също е минус, нали, включил съм към минусите и трябва да си давате сметка и за това. Нали, минусите са по-малобройни, но лично за мен покриват плюсовете. Защото ако ще плащам пари за нещо, което не е ново, лично аз бих предпочел да го гледам лично. Или пък някой, който имам доверие.
Нали, малко ми се струва като хазарт цялото нещо, плащаш и чакаш няколко месеца да видиш какво ти се е паднало като от зрънчо. Като всички, когато нали, всички блогъри започнаха да рекламират масово колите, внесени от Америка, ми стана интересно за какво става въпрос и реших да проуча темата. И изгледах една камара видеа за това как в Америка се купуват коли от Копарт, за това какви подводни камъни има, пример за това, ако една кола е примерно тотал, нали, и дори след като я възстановиш, в Америка ти не можеш да я регистрираш. Обаче такава кола няма проблем ти да я изнесеш и да я регистрираш примерно у нас. Гледах за това как една и съща кола се продава по няколко пъти на търг и всяка следваща продажба, нали, колата изглежда все по-добре и по-добре и нали, накрая там един пич купува, отваря капака и вътре всичко е на свински опашки и рапитки. Наводнени коли, които са били наводнени до тавана с морска вода, се почистват до блясък и тя реално почва да изглежда като от магазина. Която е, дам се продава нали, като run and drive, я получава човека и се оказва, че му няма, примерно, скоростната кутия. Трябва да, нали, да си даваме сметка, че и в Америка е пълно с мошенници и че няма будали. Относно нали, въпроса как са възстановени, как дори нали, са възстановени колите, да ги наречем нали, добрите коли, пак трябва да си даваме сметка, че ремонтите на тамошните автомобили в по-голямата си част не се правят там в Gas Monkey, Overhaul, там всичките тия предавания, които ги показваха по Discovery, нали, и тем подобни гаражи. В повечето работилници, работниците са имигранти и качеството повечето пъти страда. Сега, не е във всички такива, нали, има и стабилни, хубави, добри работници, но идва ти такава кола, нали, два месеца след като си я платил и какво правиш след това? Ти реално дори части няма как да си вземеш от местната морга, за да си я направиш. Нагледах се на клипчета и реших да проверя фирмите, които се занимават с внос у нас. Идва тук следващото нещо, което ще обсъдим, защото написах в Google и ми излязоха 150 милиона милиарда страници с предложения да ти внесат кола. Интересно, как сякаш всеки втори е решил да се занимава с това. Звъннах така на по-големите и дори посетих офисите на няколко от тях, като така се престорих за заинтересован клиент. Значи, все едно се обаждаш на Бай Пешо, гаражния майстор, да ти смени на кладките там на Шкодата или на Фиата. Като цяло, това е проблем нали, на много български фирми, според мен. Малко действат като фирми еднодневки и сякаш нямат нали, никаква стратегия за работа и развитие. И да, в повечето такива фирми нали, той изглежда всичко голямо, напудрено, нашата компания, еди кво си, но реално са един или двама човека, които се занимават нали, с това и като цяло нали, цялата работа изглежда супер несериозно. И при положение, че трябва да им платиш там 10, 20, 30, 40 хиляди евро, нали. Вие ще кажете нали, повечето, че не ги плащаш на тях, но ги плащаш, нали, плащаш ги на американеца там на търга, но тия пари те са ти посредника. Мисля, една, трябва се да вариш на някакви хора, които изобщо не вдъхват доверие и да превеждаш през тях някакви големи суми. Друго, нали, почти никой няма офис и дори да има офис не го ползват. Предлагат ти да общувате през Viber, да обменяте там информация, нали, което за мен е може би аз нещо не съм в крак с времето, но като говорим за такива пари, ми се иска да има нещо физическо, да видя нали, тези хора, че са инвестирали в нещо, че изграждат някакво име, а не нали, се едно така си свърлят сим картата и ще изчезнат след като са преведени парите. Нали, не, че те не могат да изчезнат от физически офис, но когато имаш офис, нали, покажеш, че си стабилен, покажеш, че работиш, че имаш клиенти, че си вложил нали, някакви собствени средства, по-лесно е нали, хората да ти се доверят. Поне според мен. Следващия момент е, нали, който не ми харесва, е как никой не поема абсолютно никаква отговорност. Всеки казва, ние сме само посредници.
ти си избираш колата, парите ги плащаш директно към Америка, ние само организираме транспорта. Е, окей, ама не е ли идеята да дойда, нали, с определени запитвания и вие да намерите колата и да ми я пратите примерно за одобрение. И ако с тази кола после, нали, нещо не е както е описано, вие да оберете пашкира. Защото, нали, за това ме таксувате. Идеята да им плащам за нещо, което, за което те не носят никаква отговорност, изобщо не ми харесва. Към това, нали, трябва да добавим, че никой не казва каква им е таксата. Сякаш това е някаква тайна. Няколко пъти питам и винаги уклончиви отговори. Уважаеми вносители, ясно е, че това е бизнес и че вие го правите за пари, а не за кеф. Какъв е този страх да си кажете тарифата? Да речем, че каква е там 2000 лева таксата. Може да има и по-евтино предложение, нали, някъде, но ако вие си заставате, примерно, зад името и давате гаранция, че това, което пристигне, няма да е тотален боклук, спокойно може да вземете даже не 2, 3, 4 хиляди. В смисъл, това са пари, които ти искаш да платиш на някой, който да ти даде сигурността, че след това няма ти да си сърбаш сам по парата, ми ще и сърба някой друг, нали, ако може така да се нарече. Но повечето имат някаква тарифа, там 500 хиляда лева, към която те си гепат там от митото, си правят разни схеми, по пътя там от транспорта и така нататък. И всичко това изглежда като някакво такова шано работа. Как нито един от всичките, с които говорих, не ми каза, плащаш там 2-3 хиляди лева, нали, това ни е нашата такса, ние ти намираме колата и ти гарантираме, че като дойде, няма да трябва да вкарваш веднага в сервиза и да даваш още една камара пари за ремонти. Според мен това е правилният начин. Явно е, че може би повечето хора са на друго мнение, особено тия, които работят в сферата, защото никой не го предлага това нещо като услуга. Точно това, може би, мен като клиент ме отблъсква от това нещо, защото аз не съм запознат с това как се случват в Америка нещата. Аз не мога да трябва да хвърлям боб на колата, да я гледам по снимки и да си правя от някакви снимки извод как ще дам, примерно, 30-40 хиляди лева за кола, която не съм видял. Пак малко се отплеснахме. Добре. Нали, говорим си с тези, аз си говоря, нали, с тези представители, тези вносители, посредници, както искате да ги наречете. Нали, питам ги, какво става, ако има някакво бедствие? И ако контейнера, примерно, потъне в морето? Или ако при доставката ми изпуснат колата и я надерат? И в отговор, ами, то сигурно има някакви застраховки, ама сигурно, ама... В смисъл, това изобщо не е сериозно. Такъв и трябва да отговора. Не, отговора трябва да бъде точен и ясен, за да може аз да съм спокоен да работя с теб. Нали, трябва да си убедитен, трябва да знаеш какво се случва, нали, в тия ситуации. Един пък започва да ми говори за това как в Америка няма това, онова, няма схеми, всички са точни и няма как да се опариш по сравнение с европейския пазар, където там всичките араби и така нататък само гледат как да те излъжат. Мисъл, ти сериозен ли си, в Америка няма схеми? Мисъл, това е някаква страна на честните хора и на ангелите ли? Абсурдни просто изявления. Както и да е. Пълно е със схеми на Копарт. И вместо да, нали, да ми каже, че е пълно със схеми и че, нали, аз отивайки при него, той ми е гарант, че това нещо ще се избегне и точно заради това аз трябва да се обърна към него, той ми говори лъжи, нали, след което се надява да стана с негов клиент. Малко странно. Забелязах и една определена горубленска маниера в много хора, с които се свързах, което ме навежда на висълта, че това са същите тия, дето до вчера са били по автокъщите, в горубляне, нали, във всичките автокъщи, всичките тия, нали, дето ги виждаш как ти представяш за тях да съществуваш, нали, в момента, в който, нали, той ти е взел парите и как погледа му просто почва да минава през тебе. Нагли такива, нагли мутренски търговци реално, които лъжат и мажат и които са направили нормално, след като си купиш колата от автокъща, нали, да е нормално, ами да си гледал преди да си я взел. Да си гледал преди да си я взел, тази фраза,
Да, може да е приложен, когато говорим за покупка, примерно от частно лице. Обаче автокъщата е юридическо лице, което има своите отговорности при продажбата дори на стар автомобил. Това много хора не го знаят, по принцип. Но е така. Те същите, сега, нали, които да ги наречеме, айде, си позволя така, дума като лъжци, и същите тези лъжци сега внасят коли от САЩ. Аз съм убеден, че на 100% съм убеден, че какъвто и проблем да има с колата, след като си я получиш, от другата страна ще има, ние сме само посредници, ти сам си я избра и така нататък. Не мисля, че това е правилно. Ще кажете, може би, вие в коментарите какво мислите по това въпрос. И обаче ние сме в Пловдив, както вече ви казах, при точно такъв вносител на коли от Америка. Ще ви разкажа как се случи нещата и защо сме тук. Получавам съобщение, някакъв човек, и той ми пише, нали, гледам ти канала, занимавам се с нос на коли от Америка, искаш ли да заснемем нещо? И питам го, нали, окей, какво, нали, какво искаш, нали, най-вероятно, че иска реклама, нали, видимо, нали, реклама, нали, искаш, каква, нали, цел. Трябва, и той ми казва, нали, искам да увелича, нали, клиентите, искам повече хора да разберат за мен, нали. Вие знаете моята цялата предистория, знаете ми отношението, какво е, дали много исках, нали, аз реално в този момент, както вече ви казах, си помислих, нали, да, бе, да, в поредния, нали, горубленски търговец, който сега ще вкарва коли, по-добре да ходя да рекламирам хазарт и алкохол, отколкото такива типове. Така да го кажа. Обаче малко се замислих и след известно време така ми дойде една интересна идея, която в момента се опитвам да осъществя. Нали, казах му тогава, че, нали, вместо, нали, да ти взема парите и да обяснявам, нали, как всички трябва веднага да си купят кола от Америка, защото още повече аз не вярвам в това нещо, нали, окей, ще направя реклама абсолютно, нали, безплатно, обаче мен ме интересува целият процес. Тоест, ще дойда, ако трябва, нали, няколко пъти, обаче ще снимаме какво, що, как работиш, как се внася колата, как пристига у нас, как се поръчва, как се ремонтира, всичко. Ще направим няколко видеа, защото на мен ми е интересно как работи този бизнес и ми е интересно да го покажа на вас, на зрителите, всичко както е наистина, без някакви недомлъвки, без скрито покрито. Нали, това ще е интересно както и за гледане, така ще бъде интересно за мен, пък като гледат, нали, зрителите, т.е. вие сами ще решите дали това е реклама или е антиреклама. Казах му, нали, че аз съм негастроен, нали, настроен негативно към цялата тая работа. Ако успее да ме убеди, че съм прав и предизвика, нали, така, във вас, в зрителите, някакъв интерес, окей, нали, това ще му е рекламата. Ако не, реално му казах, че може и сам да се закопае, защото просто ще покажем нещата каквито са, пък вече всеки един, който е гледал видеото, ще реши дали може да се вярва на такива търговци и дали вноса на коли от Америка си заслужава или не. Така че под видеото вие ще намерите линк към сайта на USA Auto, линк към всички социални мрежи, там Instagram, TikTok, Facebook, навсякъде, където е регистриран USA Auto. И в следващите видеа ще зададем няколко така, даже не няколко, а по-скоро всички възможни въпроси на Митко, собственика на USA Auto. Ще покажем колите, които вече са тук, ще покажем сервиза, ще покажем как се поръчва кола на търг, как се спечелва, нали, на този търг, как се внася. Ако успеем, даже ще поръчаме една кола и ще проследим целия процес, защото смятам, че това е едно от най-важните неща, които трябва да бъдат показани. Ще се постараем, още това не е доизмислено до края, дали аз ще поръчам някаква кола и ще заснема за това как става всичко и как идва колата и как я правим, или ще го направим някакси с Митко някаква така колаборация, но имам така, решен съм точно това нещо да се покаже, защото наистина това е най-интересното. Как, защо, какво пристига и дали това съответства на това, което ти си купил. Защото наистина са много пари, които ти ги пращаш просто по една снимка.
Мисля, че ще се получи една много интересна поредица. Надявам се да се получи тази поредица. За момента имаме заснети няколко видеа тук при Митко в USA Auto, които вие ще видите през следващите седмици. Може би ще са 3 или 4 видеа с няколко така по-интересни автомобила. И това е. Надявам се да ви бъде интересно това, което съм започнал. Надявам се да ви бъде и полезно. Тези от вас, които са решили да си купуват кола от Америка, да се опитам или да ги разубедя, или пък тия видеа, които правя, пък да ги убедят обратното. Да го направя, да си поръчат кола от Америка. Не знам какво ще се получи, но сигурно ще бъде интересно. Чао и ще се видим в следващите видеа.